Здравейте! Приятно ми е отново да ви посрещна на щанда на Hunter. Казвам се Александър Пипков и съм дистрибутор за България на фирмата Hunter Industries, като представител на фирма Pip Brothers от страна на България. Днес сме тук да ви представим новата серия на контролни системи, които са безжични и системи на батерия WVL системи за управление. Новата система на WVL на Hunter могат да бъдат 1, 2 и 4 станции, като съответно системата, която работи, те са изцяло базирани на батерия и работят с съвременната нова технология на LoRa. Тези модули са изключително подходящи за работа, където нямаме възможност да използваме кабели и са приложими за места като паркове, градини, обществени площи с възможност за управление на 9 волта. Интересното на новата WVL система е, че всъщност тя е един вид хибридна система, която работи съответно с възможност с конвенционален модел на програматор, който може да бъде ICC2 или съответно може да работи с HCC2. Как всъщност работи системата? Към конкретните модули WVL имаме комуникационен модул, който комуникационен модул се нарича WVOME и той генерира LoRa сигнал с обхват до 600 метра, като за тия 600 метра, ако ни е необходимо, имаме репитър, който увеличава сигнала почти двойно. На една система може да се сложи само един репитър. Хубавото е на тази система, че LoRa технологията позволява комуникационния модул да работи с съответно полевите WVL модули на съответните на обекти, но същевременно конвенционално сам по себе си тази система може да работи и съответно с декодерна система, която е на EasyDDM или с съответно конвенционална стандартна система за управление. Максималният брой станции са 54, които може да бъдат с тип програматор, който е с метално покритие, и до 38 станции, които може да бъде съответно с пластмасово покритие. Управлението на системата реално става, когато използваме програматор ICC2, това е софтуера на Centralus, който управлява системата. При работа, когато използваме на програматори на HCC, реално системата за управление е на Hydralyze, като възможност за софтуер за управление. Имаме възможност съответно към тези модули и станции да слагаме соларен панел, който соларен панел при възможността да използваме на 9 волта батерии може спокойно да се използва за работа на автономно на всеки един модул. Този тип система в момента е изключително модерна и надежна и ще се наложи на пазара и вярваме, че ще има много възможности за приложение.